Според мен академията е идеалното място за навлизащи в материята на SEO и е супер за както за начинаещи, така и за хора с основни познания. Здравейте, казвам се Димитър, работя като специалист в дигитален маркетинг от вече може би 7 години. Занимавам се предимно в сферата на онлайн търговията, Facebook реклами, Google реклами. Мотивирах се да запиша академията, понеже ми беше интересно как работи Google алгоритъма, какво води това сайтовете да се класират по-напред и сметнах, че това ще ми е полезно в моята ежедневна работа. Програмата в Serpacat е доста гъвкава, понеже аз работя. Това не ми попречи да я завърша. Има достатъчно време отделено за абсолютно всеки един курс. Според мен академията е идеалното място за навлизащи в материята на SEO и е супер за както за начинаещи, така и за хора с основни познания. Ако трябва да съм честен, стойността на курса е една идея по-висока от това, което очаквах, но има доста неща, които човек може да се вземе все пак от него. Според мен програмата не е сложна, вече зависи от човека колко време ще отдели и дали ще му допадне материята. Според мен обучението дава едни много добри условия, които са нужни, за да започнеш може би на някакво entry ниво, като SEO специалист. Трябва да опиша академията с една дума, бих я описал като полезен. Вече прилагам наученото, даже бих казал още от втория модул, тъй като се опитвах успоредно да прилагам знанията ми директно в работата.